Поздрав от тати яячо и от мама Надрие за техните две кралици Фикрие и Пембе. И най-вече за малкия принц Шабан от град Херфорд, Германия. Вие сте на мама Надрие богатството и на тати яячо силата. Бог ви прати в живота ни нашите три прекрасни деца. Ден и нощ с труд ще работим за нашите деца, да имат бъдеще и да са винаги напред. Мама Надрие и тати яячо ще работят докато силите държат, за да видят как децата с гордо име ще вървят. Всичко за вас ще остане, вие сте нашата сила. Фикрие и Пембе, двете кралици на тати и на мама. А нашия принц Шабан е на тати сърцето и на мама Надрие гордостта. От Херфорд лети един поздрав от сърце и с любов, тати яячо и мама Надрие за децата си живее. Фикрие, Пембе и Шабан, най-големият им дар, пратени от Бога мама и тати за тях ще работят и никога няма да се предава. За вас работя ден и нощ без умора, за да имате бъдеще красиво, да сте винаги напред в живота и да не се молите на никой. Всичко е ваше, мама и тати за вас живеят. Фикрие и Пембе, две кралици, а до тях принца Шабан, тариката на фамилията. Мама Надрие и тати яячо ви обичат, вие сте им целият свят. Докато дишат ще се борят